включване, но така се изкъпах с косата и реших от нищото да направя един влог, защото утре ще излизам и това е сега деня, точно вечерта преди това. И се чудя дали да не си направя такива сок бънс, защото мисля да съм с вързана коса, защото има вятър навънка и просто искам да ми е по-удобно. И когато имам сок бънс и имам някак кадрици, изглежда много по-добре и много по, как да кажа, естетически по-хубаво и затова и много сладко също. Да, оправям си сега косата и се чудя и утре какво да облека, защото не знам, защото купувам си нови дрехи и накрая пак няма какво да облека. Защото някак не е перфектният момент за тези дрехи. Защото времето, пролет е и времето толкова бързо се сменя, даже трябва сега да видя какво е времето, защото не съм го гледала. Да кажа, мои проблеми, не мисля, че съм единствената, не? Да, така посуших си малко косата. Защо го правя този влог? Защото нещо по-интересно се случва в моя живот, ще излизам. То не е случайен човек, а с най-добрата ми приятелка, с която много я обичам, защото тя ми даде мотивацията да почна канала и така нататък. Много поздрави на нея, като го гледа това видео. Предно ще я видите в влога тейчи. Малко докато чаках малко водата да попие в кърпата, нали, от косата ми, си написах journal. Вижте колко сладка тетрадка. Тя ми е нова, като цяло, но днеска се случиха много неща, хора. Трябваше да пиша 3 страници и смисъл, че е от фана от днеска. Това е всичкото. Нататък има още, иначе чакайте, ще ви покажа и другите. Значи, аз съм ги складирала тук в шкафа ми. Даже съм се запасила с още един тефтер. Значи, тези тефтери, значи, това дете сега ви го показах и това, което и сега ще ви покажа, майка ми ги купува. Аз си казах просто някакви да ми купи, няма значение. И тя избра най-хубавите. Ето е той. Също съм това видео, където казах защо съм спряла да правя видеа. Всъщност, корицата на това видео, тази тетрадка просто не е много хубава. Много обичам баделки, много обичам розово. Розово ми е любимият цвят. И винаги ще ми е любим цвят. От много малка харесвам розово. Тъй, че да. Сега последно даже чашаките ми на леглото бяха много розови. Ето ги. Както съм започнала, тоя го имам от супер отдавна, просто го складирах в една раница. Даже е тук отзад раницата. Тя стои просто за украса. Да, нищо не правих с него и един ден просто реших да го използвам. Имам и още един, който ми е точно Jordan на немски Tagesbuch. Него го имам от много малка и съм писала, като съм била малка, много малко там вътре. Ето тук ми дойде всичко и реших просто да го запиша вътре. И това ми е втория. След това третия е пак от Jumbo. Той е от Jumbo, майка ми и баща ми са ми го купували, не помня за какво, но е много сладко, защото и розово има панда. Той е черен, нормален. Него не знам защо най-много си го обичам. Просто пак рандом неща, просто какво се е случило днес, по-точно минали дни. Това записвам в журнал и пиша някакви мисли понякога, което е рядко случайно, защото аз, когато имам някакви мисли, повече си ги мисля в главата на момента и сама си отговарям на тях. И просто аз така вътрешен диалог си правя. Третия съм го намерила на село това нещо. Това разбрах, че е марка за прахове. Не съм сигурна. Това е на този като цяло. Даже май са еднакви. В
В смисъл листите, но просто с различно лого външно. Третия ми е това последния, който го имах. Не беше толкова удобен заради ето това нещо и като цяло вътре някак не беше удобно. И като си слагах химикалката, по принцип я слагах отстрани при другите, защото нямаш къде да си я сложа. И той се скъса. Беше супер неприятното. Аз ето тук се опитвах някак да го завра пак, но нищо не ставаше. За да е естетически хубаво, пак го завирах вътре. Радвам се, че разходих и този тефтер. Ще ви покажа и последния. Мисля, че видяхте къде си слагам химикалката. Е много по-добре да си я слагам там, отколкото някъде другаде. Трябва да се подреди, хора. Много обичам да подреждам, специално аз. Аз помня и майка ми също ми разказва, когато бях малка и като бяхме в магазин, нали има там като рафтове с консерви и с буркани. И аз просто съм започнала да ги подреждам. Просто майка ми не е могла да ме извади от магазина, ако не съм ги подредила тези неща. Така че леко съм маниачка по тази тема с подреждането. Като и тук си я слагам химикалката и е супер удобно. Каква химикалка използвам за тефтера не ме интересува, но каква използвам за училище ме интересува, защото трябва да ми е удобна и хубаво да пиша в тетрадките, хубаво да си ги подреждам, разбира се, драскам понякога, често, защото учителите много обичат да сменят плановете изведнъж, казват едно и след това не променете го и оттам трябва да драскам. Тефтера го слагам в ето това чекмедже. Защо? Не ме питайте, просто тук имам място. Тук имам по принцип гримове и такива неща. Сега даже трябва да си ви прибирайте гримове. Те са ми като главни гримове. Ако излизам някъде, outfitът ми е топ. Просто, какво ви кажа? Значи, тук имам парфюм, коректор, имам извивачка на мигли, имам такова като Q-tip. Имам две спирали, които използвам, когато слагам спирала, което е много рядко, защото аз на училище не нося вече грим. Просто това да ставам в 6 и нещо, защото аз почвам училище 7:30, което е просто ужасно. И предпочитам да се наспя, отколкото да се гримирам. А пък и някак и кожата ми по-добре диша повече, отколкото да я намацам с коректор и така нататък. Пък и за миглите не е чак толкова добре да се слага спирала. Поне от мой опит да е казано, защото някак ми изтъняват миглите. Пък сега са си много по-добре. Така че да. Това може би ще ми най-дългото видео, което ще направя. Но да, просто е да си поговорим или по-точно аз да ви поговоря, защото аз обичам да говоря на хората. Те просто да ме слушат. И да разберете малко повече за мене, каква съм, що съм, какъв човек съм, защото само за такива теми, да, можете да разберете много за мене по начина, по който разсъждавам, разбира се, но мисля, че трябва да видите по-отпуснатата ми част от мене. Сок пънс ще си направя по-късно, като ми вече изсъхнала по-хубаво косата, защото съм гледала много видеа как се правят. Накрая намерих свой начин как да ги правя. И казва, че не е хубаво да е много мокра косата, по-добре да ти е много леко влажна и затова те ще го направя както миналия път. Миналия път много добре се получи. В смисъл, ето ще ви дам снимки. Ще ми порасна повече косата, много се радвам. Аз имам сега идея да си направя като layers и ще изглежда много добре. Защото аз имам тук отпреде, но тук нямам отстрани, пък искам отстрани да имам. Тук ще ми е малко по-изтъняло. Мисля, че ще изглежда добре. И като си правя сок пънс, аз ще ви покажа как си ги правя. Ми изсъхнала косата, просто добавям, намокрям си ръцете леко, не някакво това мокро, защото намокрям твърде много косата. И да е много леко важна, ако ми твърде изсъхнала и така си ги увивам. Трябва да ви само чорапи, хора.
за чорапи, ако имате чорапи, просто страхотно и не знам човек, който няма чорапи, тъй че нямате изведени да ви го направите. Така, ето ме. Отново с изсушена коса, с резана коса и много леко влажна. Трябват ви чорапи, ако може малко по-дълги, като моите. Добре с някакви чорапи, които просто вече не ги носите. И сега просто ще ги увиме. Първо си разделяте косата на две части. Направих си и път, защото защо не. На мен ми трябва няколко опита, докато се справя с това. Така че, да. Като го захвана някак. И ето така. Просто го гръщам с чорапа. За да държи. Та-да! Two hours later. Стана хора. След 13 минути аз успях да го набера. До утре. Hello от мене. На следващата сутрин отдавна съм станала и съм се оправила тези фиби. Съм си ги сложила, защото да не ми влиза косата, докато си мия лицето. И след някъде 2 часа ще почнем да се оправя. И да, ще ви покажа накрая какъв е аутфита. И това е. Така, готова съм с грима. Много лек грим, сложих си руж, изих си миглите, сложих си задължително слънцезащита. Хора, не знам защо забравяме толкова много слънцезащита, като е толкова важно. Ще оправя сега косата. Ето го аутфита. Много лек, сладък. Ето. След дълго мислене реших просто да си облека тази обикновена блуза, която винаги обличам, когато не знам какво да облека. И тая дънки, защото много си ходят. И сега най-важната част. Косата. Си махна сега фибите. Ластик. Чакайте. Ластик. Така. Махаме и тези ластици, които ги сложих, за да не са разтаковат чорапите, като се въртя през нощта. Видим как са станали хора. О, вау! Харесва. Така, изглежда малко странно, но когато си я таковаш, ето така изглежда добре. Кефи ме, но няма да се възпусна да коса, защото, както казах, просто не изглежда толкова добре на пусната коса, пък сега като си я вържа, изглежда много яка опашката. И не трябва да е перфектно като цяло опашката, защото така ще изглеждате много по-хубаво, когато ви е по-неперфектно. Изглежда много добре, чакайте. Какво мислим? Добре. Сега си сложа такова за устни. Изглежда някак синьо. Надявам се да... Защо е такова синьо изведнъж? Както видите, явно светлината, дето е не е синьо, спокойно. Да използвам Lip Balm на Kiko Milano, който е в цвят Blackberry 06. Може би леко странно изглежда опашката. Нищо. Прилича на Dior, червилото малко, но не. Малко уникален.
леко съм подранила, но... Сега, аз съм свикнала да подранявам. Свикнала съм да чакам да паднаха фибите. Спокойно. Нищо не се е изчупило. Да се... Дали да не си сложа леко спирала, защото само съм си избила миглите. Но като се знам, после ще ме мързи да я махна хубаво спиралата. Защото много време ми отнема да я махам спиралата, така че... Да. Ето го. Final look. Ще го снимте. Чакай. Опа. Какво да ви кажа? Много добре изглежда. Съм готова за излизане. Вървя към апартамента на най-добърата ми приятелка. И да, тя каза, че и сега слизам, така че да. Здравейте отново. Извинявам се, но напълно забравих да снимам какво правихме с нея и въобще да ви я представя. Просто толкова много си говорихме, толкова много имахме какво да си кажем, че тотално изключих да снимам. Като цяло какво правихме, ядохме суши и се разхождахме и само си говорихме и това беше. Даже толкова много се разхождахме, че ме заболяха краката и съм изморена. И сега просто ще си почивам, ще оправя малко чантата си, да прибера нещата. И така, благодаря ви, че останахте до тук. Много ви обичам. Чао!